Какво значи арт менеджер? Това е част от системата, която функционира, за да може да има артисти, които да правят своето изкуство. Всъщност арт менеджер, това е свързващо звено. Нещо като човек на изкуството, обаче който не се занимава с изкуство, но има артистичен поглед върху техническите неща. 10 години бях менеджер на група Лот Ловин. Помагам и на други музиканти. Аз съм по-скоро като човек, който помага при случването на нещата. Или пречи, то всичко е много субективно. Има много хора, които казват, ето ние сме организатори, чувстват се едва ли не като месии в своята област и смятат, че са много талантливи, много добри. Аз нямам първо такова мнение за себе си. За мен е важно не само да се постигне някакъв резултат за 1-2 години, ами човек да може това нещо да го прави 5, 10, 15, 20, 30 години. Кога и как решаваш с какъв проект и с какви хора се захващаш? Повечето мои приятели и партньори, с които работя примерно в арт мрежата Скендербанк, където съм координатор за България и за Европа, са изявени артисти, които вече са доказали на международната сцена. В смисъл, аз не правя промоция на млади звезди, за да ги налагам. Гледам по естествен начин хората, които могат да оцелеят в средата, която са, въпреки всичко да правят това, което им харесва и го правят качествено, по някакъв начин гледам да им бъда полезен, да съдействам, да помагам. То е взаимен процес. Мисъл, не само аз трябва да ги харесвам тях, ами те трябва да харесват мен, иначе не става. Опитвам се да се занимавам освен с музика и с визуални изкуства, може би в близко бъдеще и в модерен танц. Така интересно ми е да разширя погледа, защото изкуството е нещо, което няма граници. Сега, ако искам да стана богат, няма да занимавам с изкуство. Смяташ ли, че извън България се прави по-модерно, по-добро изкуство и че творците са по-свободни? Определено смятам, че България е най-изостаналата европейска държава в областта на културата. И причината е, защото България някакси не можа да се отвори след падането на желязната завеса. Не се разви свободния пазар достатъчно добре. Определени видове изкуства успяха да оцелеят благодарение на дотация, но там също фактор е субективен. В смисъл, някой човек харесва нещо, но това нещо дали се харесва в другите страни. Жизненият стандарт, това е също от значение. Има много хора, които са много бедни и малък брой хора, които са много богати. Средна класа практически няма, която е основният консуматор на изкуство, която го прави наистина да е бизнес категория. Всъщност ние се развиваме, но не с тази скорост, която например на мен се иска. Защото аз виждам, че има много талантливи хора в България и тук във Варна, много нахъсани, с много енергия и тя в един момент няма къде да отиде. Общо взето доста пътувам и за мен това е добре, защото не знам, може би съм някакъв вид модерен номад, може би имам нещо циганско вътре в мене. Така от хубавата гледна точка, нали? А като се върнеш тук? Зареден с енергия. Как можеш да се наречеш оптимист, песимист, умерен? Може за културата, ако говорим. Песимистично-оптимистичен. Оптимист съм, че Варна рано или късно ще стане културен център. Дали ще го направим ние или някои други хора ще дойдат от чужбина ще го направят, това няма значение. Самото место винаги е било кръстопът на културите. Нито първите ще бъдем, нито последните. Тук винаги са ставали интересни неща.